за учене. Шегувам се. Не спирайте видеото. Здравейте! Аз съм Теодора Цончева или просто Теди. И в днешното ми видео ще ви покажа как уча. И особено как учех, докато все още бях ученичка. Да кажем, че откакто се помня, винаги е имало грандиозна разлика в начина ми на учене, когато трябва да уча и когато не трябва да уча. Ето, например, тази ситуация. И така, за следващия път всички да са прочели подигото. Ще ви изпитвам и ще поставям оценки, ясно ли е? И в момента, в който учителката произнесе точно тези думи, аз вече автоматично знам, че нямам нито желанието, нито времето да се занимавам с тази тъпа книга. И резултатът, разбира се, е, че изобщо не съм я прочела за следващия път, когато е трябвало. Кога обаче бих я прочела? Да видим. Ало! Ало, какво правиш? Чета подигото. Ама защо ние вече не я изучаваме в училище? Защото един от най-ценните ни романи. А и защото по телевизията казаха, че ако искаш да си интелигентен, трябва да си чел подигото. Аха, по телевизията. Ясно, да. Искаш ли да излезем по-късно? Не мога, искам да съм интелигентна, чета книга. Айде, чао! Вау! Невероятно е как телевизията може да има по-силно влияние върху децата от учителите и дори родителите им. Може би заради това известните личности трябва да внимават да са добър пример за подражание. Не знам, просто си разсъждавам. Друг случай, в който трябва да учим, е когато скоро ни предстои контролно. Нека видим как протича това при мен. Добре, часът е едва 8. Имам супер много време. Ще уча до 11 и после да спивам. Супер! Чудесен план! Нека видим как се развила тази ситуация след 15 минути. Невероятно е как съм нощна птица и по принцип мога да стоя будна до сутринта, но трябва ли да уча, мога да заспия в 7-8 вечерта най-спокойно. Какво обаче става, когато не трябва да уча за въпросното контролно по история? Добър ден, деца! Изваждайте учебниците по химия. Запишете си тетрадките, първа точка, натрий. Натрият е алкален метал с кристален строеж. Пореден номер 11 и принадлежи на група 1 от периодична система на елементите. Той е мек, пластичен и с метален блясък, по-лек от водата. Какво правиш? Предизвиква тежки химически изгаряния. Ама защо контролното по история мина? Защото ми е страшно скучно, нямам друга книга. Окей. И сега внимание! Една от най-любимите ми ситуации. Една от тези, в които изпадах най-често, когато бях ученичка. Ето за какво става въпрос. И така, кой ще обясни какво представлява процеса фотосинтеза? Теодора? Не знам, госпожо. Не знаеш, да. Не знаеш, защото не си учила. Другия път пак ще те попитам. И ако отново не знаеш отговора, ще ти поставя двойка. Ясно ли е? Да, госпожо. Бум! Чак мен ме побиха тръпки. Нека видим колко сериозно ще се подготвя след тази заплаха. Ох, аре да я видим тази прословута фотосинтеза. Ох, е гати скуката. Дават, приятели. Оф. Не ме интересува. Първо ще гледам после шилта. Много ясно. Гледането на приятели винаги ми е било приоритет. След ученето. Какво обаче става със същата тая фотосинтеза, когато не трябва да уча? Ами ето какво. По 100% да изпитане на случай. Айде обличай се, моля ти, защото закъснея. Фотосинтезата е най-важният процес в растителната... Абе, какво е фотосинтеза? Ами, да да знам. Чакай да проверя. Ох, ама, айде обличай си якето и да тръгваме. Чакай, ще съм бърза, искам само да разбера какво е. Ето го! Фотосинтеза е биохимичен процес, при който с помощта на слънчевата светлина въглеродният двуокис се преобразува в органични съединения. Супер! Айде да тръгваме! Чакай само да почета още малко по темата, страшно интересно. Честно ли? Благодаря!
ви, че гледахте биото ми. Ако ви е харесало, не забравяйте да го споделяте с приятели, да ми дадете одобрението си под формата на палци нагоре. Също така да се абонирате за канала ми тук, защото правя нови видеа всеки четвъртък. Вижте също предишното ми видео ето тук и ме последвайте в социалните мрежи Instagram, Facebook, линковете са долу в описанието. Сега ви пожелавам много хубав ден, ще се видим другия четвъртък. #NoHateLand и до скоро!